Сега ще направя друг експеримент, в който ще ми трябва тефтерче или дневник, не знам, и химикал. Освен тези две неща, ще ни трябва шотче и една игла. Аз съм взела 30. Защото не знам къде си избера. Добре. Ако се сетя как беше... Добре, ето тук ще го направим. Ето тук. Сега ще си избера една игличка. Така. Ето е нашата игла, ако може да е без конеца. Няма ли без конец игличка? Ето една. Добре, ето сега. И я забучвам по този начин в тефтерчето. В листа. Ето така да се вижда. Не парай телефон. Сега взимам това и го слагам по този начин върху иглата. Сега, то е фокус това нещо. И трябва, когато аз рисувам нещо с химикал, просто ще движение да ги прави и иглата. Сега ще ви дам. Това е иглата. О, тя се мръдна съвсем. Тя съвсем се мръдна. Виж го, ако може още един път да се вижда. Добре. Слагам шута. И старт. Добре, как става? Добре, работи. А листа не работи. Добре, направихме го. Карам тук иглата. И поредния хак, който се оказа, че е верен и става.